войводо, членове на комитета и ти цял български народе. Ние скланяме нашето знаме пред великия олтар на Отечеството и се заклеваме, че до един ще избрем, за да дадем свобода и слънце на народа. А ти, съдба, дай ми сили, за да умра с радост под този прякорец. Заклех се. Живее Мико! Живее Мико! Живее Дишман! Живее Рома! Родолюбиви панагюрци, жребият е хвърлен и на вам се пада ножа да извадите и на султана в сърцето да го забиете. Но знайте, че за решителността и смелостта си скъпо ще заплатите за живота си, и имота си, и честта си. Вашият глас ще бъде глас мощен и ще бъде чут от християнска Европа, от нейните хуманни народи. Ще се мине дълго време и зората на свободата ще огрее над многострадалният български народ. Ние ще умрем, но свободата ще изникне от нашите гробове. Ние знаем, че този, който падне в бой за свобода, той не умира. Затова ви казвам, не бойте се от смъртта. Този, който жертва живота си за брата си, за него мъките са леки и смъртта свята. Ето, казвам ви, въстанието прогласихме и брато си свобода донесохме. Не бой се, народе мой, Бог е с нас!